И така, след като почистих радиатора, климатика работеше, пак спираше. Ходих на двама майстори. Единият каза, налягането ти е супер, вързва го горе за едната буксичка. Отидах при другия, за което много му благодаря също, на първия и на втория, също. Втория майстор каза, всичко работи. Закачи го и на изпарителя, ето тук. Той е с изсушител. Поработи. По едно време спря, учуди се той. Питам кога спира, как е, и каза, че проблема е в буксата, ето тук. В момента нямам втори, който да включва и изключва, за да мога да замеря напрежението тук, дали не е от релето. Но ще отворя тази букса. Не съм я пипал никога. Ето. И... Лове, майко. Не знам дали ще се види. Вътре е черничка. Така. Нямам контактен спрей. Ще напръскам с... препарат за почистване на спирачки. Да видим колко ще се изчисти. И ако продължи да прави проблеми, направо от ей тука и от ей тука режа буксата, колкото и да е неправилно. Ще пробвам да намеря някаква друга букса, с която да ги подменя, или ги вързвам на бургуч с термошлалка и филма приключва. Колкото по-малко съединение, толкова по-добре. Тук забелязвам нещо. Не, това е. Явно съединенията са ими проблемни след години. Все пак стара количка. Тук също. Той може би е за ниското налягане, което е това тук. Така. Продължаваме напред с пръскането. Апропо, тук ни тече. Това е добре. И тук в скоростната кутия всичко е сухо, преди малко погледнах. Омазня някъде отгоре от пластмасовия капак. Да включим тока. Да видим дали ще се види къде е. Ето го тук. Малко насам. Той е спрей да заминава. Йоу! Така. Защото тук има много мизерийки отдолу. В смисъл. От мизерийки да се разбира пръс и такива неща. Така. Безмъслително малко подейства. Сега, ти ми са една идея. Така трябваше да е една отцерка. Че наистина, като свикнеш на хубавото с тия климатици, лавата си беше друго нещо. Там и парното работеше на варието. Като се щупи кранчето и като не исках да го смирям. Но всяко нещо с времето си. Така. Сега. Иху. Иху-ху-ху. Леко мизерничко си е. Но видим какво можем да направим. Може с малко ръждопреобразовател да ги пръсна, да се позачистят. Но до някъде е добра идея, до някъде не е. Както обичам да казвам, не знам дали се вижда, направих една импровизирана четка от един кабел. Една жичка. Ще примахнем няколко влакна, за да можем вътре да раздвижим. Ако има някакви мизерийки, букучета. Все пак вода, не знам си какво влиза. Хайде. Тук е сухичко. Сега от горната страна.
То цялата жица се изкара. Пръсваме пак. Естествено протича. Отпиваме. Виждаме другото, май добре. Естествено вътре няма как да пръкнем чисто, но така ще мога да направя. Опа! Тук е сухичко. Вярно, че играе, но след малко ще спре да играе. Ще прикараме той тук някой, който е слагал изолер банд. Универсалното средство. За ремонтни дейности. И сега някъде да мърда. За да не стане беля някъдето и да си играе, ще го отрежем. Така. Тук е добре. Тук не е добре нещо. Но ще му сложим една стигалка и там. Балтай. Така. Ето е този маркуч, който е на хидравликата и се закрепя със стандартно, което е било ето тук. Но за да не играе и той, ще го фаним с една стигалка. Ето да влезе. Вижте, искам по-дълга. Се размърда. Ще направим такова кръгче. Няма къде да отиде вече. Така. Ами, това няма къде да избяга. Ни напред, ни нагоре, ни надолу. Следващото, което мисля да правя, е да сменя на хидравличната течност, защото е много тъмно. Но това кога ще се случи, не знам. Също. Така. Ами, това е за сега. И така, до нови срещи.